опитвам и да си такувам косата, просто Мариона ме изкарва извън всякакви нерви, казвам. Да не е вътре в кухнята, бъде от тая кухня. Знаеш колко често го чувам това вече? Им чувство, че като ехо ми идва това. Дежавю. Да, шеф. Не, шеф, няма се повтори. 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 Повтаря се. Да, шеф. И се повтаря. И се повтаря. И се повтаря. Да, шеф. Ужас ще поудея, срамно за пореден път. Здравейте, брати, добре дошли в още една реакция на Hell's Kitchen сезон първи. Как сте вие? Аз се чувствам добре. Заредим се с положителна енергия, не знам я откъде се взе. Може би защото е време отново да направим реакция заедно. Така че в предишният епизод видяхме накрая, че Шеф Ангелов номинира Гичка и Нина, за което тя беше изключително разстроена и беше изпълнена с всякакви емоции. И сега трите, заедно с Мария, ще се изправят в дневен подбой и предполагам, че в края на този дневен подбой една от тях ще успее да смъкне оранжевата престилка, докато другите две ще са застрашени и през тази вечершната резервация. Така че, искам изключително много да ви благодаря, че отделяте от своето свободно време. Наистина се надявам да се добре. Оставете в коментарите как се чувствате и какво мислите за реакциите като цяло. Нека да започваме. Ама ще шибнеш и отрежа главата, брат! Няма смисъл, Едина! Аз не съм ядосана в момента! Ма това е фурнаджийска лопата, която използва думите на шеф Ангелов! Шефката дала, трябваше едно нещо да прави! Тя и едно нещо тя! Да, обаче... Ти ще ми кажа, обърнала ми гръб на ма***а! Обърнала, без извинение! Той не стига, че ръцете ми наврени в гъзла ми огоня, всичкото остава парът! Остава тук, бе. Мале. Това е тази реакция, бе, това? Но това не е нормално, бе. Това е недопустимо. Жена, която има три деца, да обижда по този начин. Тя заплашва, ти остави. Да заплашва пред всички. Не, аз не мога да стоя с нея под... Но аз съм застрашена. Ще изпроша главата, разбираш? Тя с тия нерви, да, си смешна, ще ме опердаше един път в главата, няма и да мръднем. Знаете, че аз обикновено не оставям такива кадри и много рядко си позволяваме да реагираме на подобни неща, защото главно се опитвам тези реакции да фокусираме към готвенето и към някои забавни и комични елементи от шоуто, но това хич не беше комично и въобще не беше свързано с готвенето. За съжаление, Нина си спусна от всякъде нервите, показа ярост, показа злоба, показа много неща и негативни емоции. Номера е да поемете дълбоко въздух и да издишате, пак да поемете въздух. И да се успокоите по един или друг начин, за да може да покажете в дневните двубои и във вечерните резервации на какво сте способни. Тоест, ако Нина чувства, че е супер несправедливо номинирана, да го опровергае. Разбирате ли, да покаже в дневния двубой на какво е способна и да покаже в вечерната резервация на какво е способна. Най-голямото предизвикателство за една домакиня е празничната трапеза. Освен, че готви за цялото кралско войство, преди да сложим масата, добрата домакиня върши още сумати неща. Пуска проксмокачка, мие прозорци, пере пердета, бойдисва яйца, къпе деца, меси козунаци. На вас точно е излишно да ви обяснявам всичко това, защото и трите сте майки и имате деца. Аз не съм майка и в никакъв случай все още нямам деца. Шеф Ангелов, не е нужно и на мен да го обяснявате. Ерген човек седи в къщи, когато не работи, разбира се, и когато не ходи на фитнес, да пазарувам, готвя, разбира се, чистия пера, простирам си дрехите. За какво да говорим, шеф Ангелов? Не са само дамите. Доста млади мъже правят същите тези неща. Сигурен съм, че вашите деца много ви липсват. Особено сега, когато семействата се събират за Великден. И точно за това днешната ви задача е свързана с домашния уют и топлота, които само една майка знае как да създаде. В днешния троен сблъсък всяка от вас трябва да приготви по една празнична трапеза за Великден. Тази, която ме впечатли най-много, ще си получи обратно куртката и ще се спаси от номинацията. Преди да започнете да работите, трябва да си спечелите минути за готвене. За да спечелят своите минути за готвене, Нина, Гичка и Мариела ще отговарят на въпроси, свързани с българските народни традиции. Супер! Ало, вижте тези доволната усмивка на шеф Ангелов. Аз също съм много доволен. Много обичам такива типове дневни предизвикателства, където смесват въпроси, свързани с кулинарията. Но аз не съм чак толкова добър по
традиционните български ястия и именни дни, какво се сервира, какво не се сервира, така че трябва да ми извинявате. Така че този път ще мълча повече, отколкото ще говоря, но те ще спечелят минути. Това, което е най-важното в едно дневно предизвикателство, по мое лично мнение. Така че оставете в коментарите вие какво мислите, че е най-голямото предимство. Коя риба най-често се готви на Никола Дангич? Шарам. Даваш верен отговор, браво. Следващия ми въпрос е Дунав, към Дунава. Какво задължително се слага на масата на Петровден? Ябълки. Аплодисменти. Верен отговор. И на ето и твой въпрос. Част от кой празник е хамкането? Сирни саговезни. Какво се хамка? Бяла халва. Или? Или яйце. Абсолютно верен отговор. Браво, бе! Браво и на трите. Аз само за Шарана ще се сетя, ще се напълно искрен с вас. Но това е огромно, огромно предимство. 10 минути на всеки верен отговор. А шеф Ангел ще им задава по еднакъв брой въпроси. Вие ако пропуснете два отговора, минус 20 минути. Вау! Заложите са наистина огромни. За производство на кое сладкарско изделие се използва коренът на билката човен? Това не е ванилия. Но няма... Ванилията сладкарско изделие. Не, не. Сметана не. Също така в сладкарските изделия има яйца, но яйцата са от кокошка. Гичка, каква е тая глупа логика? Направо ще... Извинявам се, ще видим кой е верният отговор на човен. Човен съм чувал да ползват като дума моите баба и дядо, но сега да им се обаждам и да ги питам какво означава човен и за какво сладкарско изделие се ползва, не знам. Кое е първо, яйцето или кокошката? Искам твоето мнение по въпроса. Ами... Сигурно първо е кокошката, снесла яйцето и легнала да го мъти с излезнали пиленца. А тя откъде се появила кокошка? Ами, не е доказано, както и хората откъде са се появили. И че чувал ли си за Дарвин? Не. А за теорията на Дарвин? За... Шоколада. Еволюцията на човека? А... Вау! Да, с това се учи по история. По биология. Ама и по история. Пети клас. По биология. И по история. Гича, спри да се излагаш. Добре, това, което от тебе разбрах, е, че Дарвин е свързан с шоколада. Нали така? А шоколада си го изтърсих, е така просто. Добре, от мен ще разбереш отговор на въпроса. Халва. А ти не ми го даде. Добре. Българските традиции и обичаи са тъмна Индия за Мариела. И тя губи ценно време за готвене. Не получихме верен отговор от теб. Още 10 минути за готвене губи и Нина. Е, хубаво ти им даха верни отговори. Пропускат някои въпроси, а на мен са ми супер интересни. Надявам се и на вас също. Скоро ще се насочим към готвенето. Обещавам ви. Последен въпрос към всяка една от трите. На Андреев ден, какво се вари задължително в чисто ново гарне? На Андреев ден седе царевица. Гичка енциклопедичка. Ти си моята джобна кулинарна енциклопедия. Нина, последен шанс. Какво слагаме на трапезата на Атанасов ден? Каквото има, шеф. Знаеш отговор? Не. Божаре, какво казва? Пиле сурис. Аз бях. Пиле сурис за верния отговор. Всяка от вас има по още 20 минути за готвене подарък. Сега трябва да си изберете продукти. Имате точно 2 минути за великденския си пазар. Старт! Нина, Гичка и Мариела трябва скоростно да изберат най-подходящите продукти, а най-богатата великденска трапеза с най-добрите ястия ще спази своя автор от елиминации. О, пена, страхотна пауза тук съм ударил, защото те имат супер много продукти в изобилие от зеленчуци и тук там е някоя мръвка. Виждаме как Нина взема някакви чери домати, там е събрала също цяла кошничка от гъби и картофи всякаш. И също какво има? Сметана, прясна чушка, още картофи, праслог и... Оф, там са твърди размазани пикселите, но ми се струва, че виждам марката на Доктор Йоткер. Може би и това всъщност е някакво нишесте там на Доктор Йоткер, но както и да е, сега ще видим какво ще сготвят те. Разполага с най-много време за готвене. Цял час. Свинството за какво ти е, Гиче? Пържолки. Пържолки? Какво? Някакъв казачи. Гарнитура на зайче. И няма да са рер и медиум. Днес ще готвя като за семейството си, ще направя това, което обича моето семейство, Памела и мъжът ми. Рете в кухнята да влезе Мариела, която има точно 50 минути. Защо не казваш какво приготвяш? Кюфтета с моцарела и увити в прошуто. Ще приготвя кюфтета по белогръчишки, тъй като моите деца обожават кюфтета. Задължително великденска салата, сотирани картофки и разни мезенци. Добре, ама на мен тук не ми се струва това като цяло да бъде задачата, да готвят някакви традиционни рецепти. Може би
По-скоро да, да е вкусна храната, но и да показват какво са научили до този момент в Hell's Kitchen. А не ми се струва, че Мариела и Гичка ще... Не, като цяло, ако трябва да съм честен, Гичка разполага с цял час. Аз какво ви казах, че обикновено хората, които разполагат с най-много време, се представят и по-добре. Така че, тя за сега, според мен, ще се справи по-добре от Мариела, но Нина разполага едва с 40 минути. Въпросът е дали тя ще се умее да се представи по-добре от останалите две. Мисля да приготвя едни мръвчици с гъбен сос и зеленчуци. Бързо, че съм гладен! Аре, ето! Хайде! Имам най-малко време, но със сигурност съм по-добра готвачка и от Мариела, и от Гичка. Даже взети заедно. Мариела, я не помиши, какво печеш. Брускетки, бе. Брускетки. Вместо баница, брускетки. Проги, че баницата стана лепна. Да. Ама сложи още малко мъжълце да има отгоре така. Паржорите си готови, баницата е готова. Гиче, плаве, аз се заед гъбен. Пече се, бе. Ей, Гиче, разбиваш. Една празнична трапеза трябва да изглежда уютно, вкусно и много красиво подредена. Всеки ме ще дойде шеф Ангел да ги оцени, но отново не ни даваха кой знае колко от това, което ти готвяха. Знаем, че Гичка си направи едно зайче във фурната, Мариела някакви брускети беше така сътворила от нищото и някакви кафтенца овити с бекон или прошуто по-скоро, докато Нина за мен е тъмна Индия. Аз не знам тя какво е направила, всичко зависи от шеф Ангел. Какво приготви? Баница естествено с яйца и сирене. Едни скалопини от свинско бонфиле с гъбки, хрупкави зеленчуци не. И задушени картофки. Добре, един бърз стоп подрем. Баницата ми изглежда като раздробена. Също така това месо с гъби ми изглежда може би твърде мазно. Не знам, защото е в някаква огромна порция. Не трябва да готвите за... Вижте какво, аз не знам с точно с какво здраве да правя през това дневно предизвикателство. Не достатъчно да направите порцията за двама-трима. И да направите да направите различни неща, отколкото огромни порции в промишлени количества с зелени салати и с там баници с каквото друго си щете, но едно бързо допълнение бих искал да ви кажа, когато Гичка мажеше там зайченцето и също така баницата отгоре с краве масълце до изпечете ги. Вкарайте ги във фурната за още 2-3 минутки, за да може хем да се разтопи кравето масълце и хем да придобие един още по-наситен вкус, защото ако ставите само да се разтопи, то ще бъде мазноч отгоре. С нищо няма да допринесе. Това е сурова баница. Тя е изключително мокра и недопечена отвътре. За този кулинарен шедьовър какъв е? Не стигна времето да го нарежа цялото, шеф. Това ще оправи нещата ли? Какво е? Моята трапеза не винаги е изобилие, шеф. Наистина на нашата маса понякога имало и две кръгчета салам. Само на мен ли ми се струва, че олиото е повече от месото тук? Да, мазно. И какво като е мазно? Че го махна. Не е въпросът да го махне, не е въпросът в това, че има моменти, в които са били по нейните думи бедни и на масата и няма какво да ядат. Въпросът е да дадете най-доброто от себе си, шеф Ангел да не ви критикува за такива елементарни неща. И аз заради това ви казах, че нейното предизвикателство според мен е по-скоро да приготвят някакви традиционни неща, но също и да покажат какви умения са набрали в Hell's Kitchen. Така че, така както си готвите в къщи или едно обикновено домакиня какво би направила, според мен не беше целта. Не беше целта да приготвяте мазни неща и полусготвени баници по думите на шеф Ангелов. Пък и то се видя, че имаше доста олио между другото, както и аз за съжаление бях предположил в самото начало. Номера е да не приемате тези критики лично. Нещо, което Нина, за съжаление, виждаме много, ама наистина много пъти да прави. Приема почти всичко лично. Сдъвкана изплюта салата. Ами не винаги съм имала прясна марула да сложа. Някаква пародия на мезенце с сълзи, че не ти била разточителна вечерята вкъщи. Единството, което си изготвя тук, са картофите. Мариела, какво си приготвила ти за великденска трапеза? Великденска салата, стирани картофки. Добре. Картофите са ти вкусни. Изглежда добре. Имат хубава коричка. Добре са вкусени. Храната ти не всява никакъв уют. Пържени кюфтета с гарнитура, стъпкан лук, клон чери домати и моцарела. Това е тапас.
Това е храна за bar and dinner. Точно така, тапас, испанска дума, което означава, ако влезете в... По-скоро някакво кафене, бих казал, ние в ресторан, макар че в ресторанците се сервират много тапас. Това са храна на крак, просто да може да хванете едно залаче, което е различно от finger food, но тапас са малко по-големи хапки, на 2-3, които може да хапнете. Обикновено брускетки, които се намазват с някакви неща. Точно това, което е направила и Мариела в случая, или пък някакви кифтенца, ей такива... Ей такива неща, но според мен тя се справила далеч по-добре от Нина. Въпросът беше да не слагате. Вече уточнихме според мен какво е делното предизвикателство, но представете се сега, когато Гишка си грабне обратно курката и махне тази оранжева пръстилка, защото на фона на тия двете аз не виждам как тя може да се представи по-зле. И Нина ще бъде изключително ядосана. Една идея е по-добре от това, което констирах при Нина. Олио със свинско. Със сигурност е по-вкусно от кефтетата. Бъде мазно. От кое е по-вкусно? От кефтетата. Ева. Айде сега ще видим как ще я спаси. Ще бих опитал от това. Ела, бе! Колко време те чесам. Вау! Погледни. Това ли очакваш да опитам? Аз се победих, за което само мога да се радвам. Не само удар по самочувствието ми, удар по кулинарните способности на Нина. А веднага, който си позволи да отговаря на шеф Ангелов, няма да му се разгоня. И аз съм съгласен, за съжаление, с него. Тя се представи по-слабо от заклетия и враг Мариела и със сигурност, според мен сега, и от Гичка, която имаше най-много време и изпече цяло зайче. Приготвих боб с сухи чушки, има поправки, джоджан и магданоз. Даваш и ваучери за у вас? Разбира се, всеки, който иска, може да заповяда. Конта филето вкъщи присъства, защото детето не яде друго месо. Иначе, малко е сухичко. Заек аз ям вкъщи само. Аз като дойда живея до вас, ти го дадем аз ти заек. Добре. И това е кремче. Това успях само да направя. Само? Да, не успях повече неща. Браво! Браво! Ела, нямам никакво съмнение, че ако трябва да избирам на коя маса да седна за Великден, това ще е твоята маса. Благодаря, шеф. Наистина оценявам това нещо. Благодаря. И е крайно време да свалиш тази престилка. Благодаря. Гиче, добре дошъл отново в отбора. Наистина го заслужаваш. Ами ето както предположи Гичка се справи най-добре, тя имаше най-много време, но такива малки детали, сега разбирам защо шеф Ангелов ни наблегна на тях. Според мен, разбира се, само леко сухичко беше това зайче, а пържолите той дори не коментира, ние не видяхме той да ги разрязва и да ги дегустира, поне от кадрите, които ни показаха. И вижте, по тези неща аз лично мога да ги простя. Ако трябва да съм честен, аз бих седнал на нейната трапеза, ако трябва да ги сравнявам с трапезата на Мариела и с трапезата на Нина. Така че ако няма какво на друго да реагираме и се надявам да няма на какво друго да реагираме, т.е. Нина да си спуска отново в нервите, ще се насочим и директно към вечерната резервация. Сини, Шеф. Коя от двете бихте желали да бъде капитан на вашия отбор? Момчета, изберете Мариела, изберете Мариела, Мариела, изберете! Нина! Нина, отиде при момчета. Добре, дошла. Защо избрахте Нина? С нея се работи много добре. Мариела, да, шеф. Ти ще бъдеш лидер на червени. Е това. Го чаках. От супер много време Мариела да победи своя собствен отбор. Ще видим те първо как ще се справи. Тя Нина и преди била при сините. Ние видяхме и отново е носила оранжевата престилка. Май. Може ли съм с грешка? Оставете в коментарите, ако съм с грешка, но тя се представи доста добре в техния отбор и затова въобще не ме очудва, че избраха именно нея. Сините са готови за първата поръчка, но тя пристига с неочаквани желания на гостите. Ястия, които липсват в менюто на Hell's Kitchen. Готови ли сте? Първата ви поръчка. Два пъти спагети. Един път зехтин и чесън, така нареченото алиолио. Знаете много добре. Един път с домати и песто. Три пъти скариди. Един път без зелено, два пъти без чесън. 20 минути имате за поръчка. Станимир, ти чули ми поръчката? Спагети. Колко пъти? Два пъти спагети. Ти ще ги правиш, а не знаеш колко са спагетите. Един път е алиолио, един път с домати и песто. Добре, повтарям поръчката специално за Станимир. Добре, шеф. С чесън, с безчесън, соло, бизоло, тотален... Станимир, спагети, алиолио, говори ли ти нещо?
Да, на мен ми говори нещо. Може и Станимир да не знае, сега ще чуем и него. Но Алио Олио е една от класиките, прави се с зехтинче мъничко и с чесън. Това е характерното. Сито нарязан чесън, който се запържва именно в зехтина и може да добавите и манганоз. Като цяло има леки вариации, но това е оригиналният вариант. Така че всичко, отново ви повтарям, се съдържа в тези семпли спагети в емулсията, т.е. в соса. Когато добавите своята паста към вече зехтинчето и чесън, има наистина стотици рецепти, но класическия вариант е да оставите нарязаната скритка в самия зехтин и да започнете с и това движение, да движите вашите спагети или каквато и да е паста всъщност в тигана, за да може да създадете емулсия. Да, зехтин, жълтъци и чесън. Жълтъци? Без жълтъци. Окей, добре, значи без. Аглио Олио, знаеш какво означава? Чесън! Зехтин и чесън. Окей, шеф. Как се, готвил ли си някога такива спагети? Не, шеф. Къде е Филип? Филип е ела тука. Спагети, Аглио Олио, чувал ли си? Да. Чесън, зехтин, магданоз. И аз мисля, че всеки от вас ги е чувал. Станимир не е чувал спагети или олио. Стоиш до него и му покажеш как се готви тази паста, окей? Окей, няма проблем. Защо? Защо Филип трябва да покаже на Станимир? Кой е първият човек, който шеф Ангел каза? Къде е Филип? Разбира се, че ще избере Филип. Аз заради това ви казвам, много ме кефи, някой го наричат книжен пъх, но за мен той е супер начетен, супер способен и винаги може да се разчита на него. Така че аз наистина се чувствам на Станимир, не казвам, че той трябва да знае всичко. Според мен сега трябва просто супер стриктно да слуша Филип, дваната да работя доколкото е възможно, да използва инстинктите си. И за съжаление, VIP гости, когато влизат в Hell's Kitchen, вече особено в първия сезон, за мен е синонимно като искаме най-претенциозната храна, която дори нямате в менюто. Тоест някакви пищявки, някакви допълнителни трудности за самите готвачи, които са в кухнята. Два пъти паста с доматен сос, един тартар, два пъти с кари за по-късно, един бургер медиум, два пъти яйце Стефани. Имате 20 минути за стартерите. Имам ето тук едно вътрешно усещане, че ще бъде много драматично тази вечер, но аз съм тук, за да се боря, аз съм боец. О, добре, ти първо ще видим дали Мариел е боец. Смея да твърдя, че за едно от децата ще бъде тази паста с доматен сос. Няма лошо, нека да им готвят на децата каквото искат. Така че сега се насочваме и към най-важното. Дано да няма много грешки. Дано да няма много грешки. Повтори и поръчките. Слушайте. Не мога, шеф. Що не ги помниш поръчките, бе жена, нали? Трябва да наговориш. Следващите 5 минути няма да мръдаш от тук. Добре, шеф. Четеш поръчки през цялото време. Давай, искам да ти чувам гласа постоянно. Тиган съм, ми е ли? Това си ми е тук за това. Окей. Къде са се заби да миеш тия чиния? Ела тук и води отбора. Моля. В начало Нина се беше забила към фритюрника. Окей, шеф Ангелов каза, запознай се малко повече с поръчките, моля те, тази вечер трябва да е за теб, за твоите лидерски качества. Като цяло Мариела сега отива да мие тигани. Не ме интересува с каква цел тя мие тигана. В самото начало на вечерната резервация не се затвърдите като лидера. Дали ще Нина при сините или пък Мариела при червените, няма значение, където и да сте. Вие сте лидера, изисквайте от вашите готвачи, направлявайте ги, координирайте ги и казвайте кой какво да ви носи. И помагайте съответно където е нужно. Нужно ли е сега Мариела да върши най-нишата работа в кухнята? И казвам в кавички ниша, защото е недооценена между другото. А вашия kitchen porter, с други думи, вашия общак е човека, който постоянно ви спасява. Ако нямате чисти посуди, за никъде не сте. Но както и да е, това не е целта тази вечер. Целта тази вечер е те да блеснат. Никой от двете не блесва в момента. Така, после почваме сега. Сметаната къде е? Сметаната къде е? Сметаната трябва ми за... Добре, Мариела, спокойно! Мариела, вада прош кирулата! Чакайте, чакайте, ме побъркате! Чакайте, спокойно, бе! Един ми вика от едната страна, другия ми вика от дясно, четвъртия от ляво. Мариела, температурата погледни. На тебе харесва ли ти? На мен ми харесва. Давай! Директно си признавам, малко съм в шок. Казва ти хора тя какво да прави, а не обратното. Вие трябва да сте толкова нати с абсолютно всичко, което се случва в тази кухня, че да кажете, дай ми това да пробвам, дай онова да пробвам, ти там, прави това, прави онова. А Мариела е супер неактивна. Разбирате ли, тя прави някакви движения, някакви въпроси задава и така в нищо. Три пъти повтаря къде е сметаната, къде е сметаната. Не да ги строи, да им каже, слушайте косички, ще слушате моя глас и така нататък. Но как да стане? Как да стане, когато самата тя ни го притежава? Поне по това, което аз до сега съм видял и вероятно вие. Вижте, това се вижда, че е мазно. Да, я ще го върнат. Добре, да направя ли нови? Естествено ще направиш нови. Искат ги без мазнина. Що за въпрос да ги направи нови? Не, дай ги с мазнина. Окей.
А този хтин сега за какво го сложи тигана? Грешка. Ела тука. Идвам. Току-що ти обяснявам да не слагаш мазнина. За какво го сипа този хтин вътре? А? Объркаш я, съжалявам. Какво се случва в момента, бе, хора? Наистина, какво се случва? Това е еквивалента някой да ви каже: не дей отваря конвектомата. Добре ще, и отварям конвектомата. Щото шефа ми му казва: поръчали са си скаридите с гарнитурата без мазнина. И той сега прави с зеленчуците заедно с киноата, се опитва да я направи без мазнина. И казва: добре шеф. И взема мазнината и изцърква в тигана. О, не, много се паникил са той. Наистина много. Не знам какво ще стане на номинациите и на елиминациите тази вечер. Затова е толкова интересно. Мисля, че е готова. За мен е готова темпурата. Като не ми уважаваш мнението, защо изобщо ме викаш? Вадия, що ми смяташ, добре? Ама не, ние сме един отбор, елате да видите. Не значи, елате всички да видим. Ау, идваме да си такувам косата. Просто Мариела ме изкарва извън всякакви нерви, казвам. Уу, да не е вътре в кухнята, вадите от тая кухня. Не може да се толкова неуверен в собствените си качества в това, което правите. Това на мен ми говори, че тя ни притежава, кой знае какви готварски умения. Защото по-рано се допитваше до мнението на коя беше вече, аз забравих. На теб как ти се струва това, което аз в момента правя и сега отново над фритюрника се надвесла и казва: дори да не сте го правили, трябва да имате усет, аз заради това ви говоря. Че когато натрупвате умения там в Hell's Kitchen, трябва и да ви зацепва малко вече тук сивото вещество. Кога едно нещо ще е готово и ще е хрупкаво и кога му трябва още. Така че Гичка постоянно е правила това нещо. Тая темпора до шеф Ангелов я е хвалил в някои от попречните резервации за соса, която тя беше направила, защото беше на станция сосове и след това и за темпората. И какво да ви кажа? Какво повече трябва да ви кажа? Тази лазаня ви от четвъртата поръчка, носите ми една лазаня, нито са ми донесли два стека към нея тартар, нито ни искари и нито два пъти дроп. Какво да правя тази лазаня? Това какво е? Алло, трябва да бъде. Я? Аз го пръща. Това ли е алиолио? Тук някой захтин вижда ли? Готвил ли си някой алиолио? Как изглежда паста алиолио? Аз ще ви кажа как изглежда пастата алиолио. Не трябва да има нито супер много захтин, нито супер много чесън. Трябва да има баланс в самата паста. За това количество спагети бих казал, че 6-7 супени лъжички зехтин са предостатъчни. Има хора, които ги обичат много мазни, има хора, които обичат с по-малко мазнина. Нека да бъдем реалисти. Не знам тук колко всъщност мазнина е сложил Филип, но можеше да е малко по-добра емулсията. Тоест, когато правите каквито и да е елементарни спагети, отново повторям, дали ще са алиолио, дали ще е качо и пепе, което съдържа между другото сирене, но това е друг въпрос, дали ще е просто зехтин с малко чили и с черен пипер, и с отново може да сложите половин скилитка чесън или не, с магданоз също така се прави, стръкчета от магданоз, които се запържват за зехтина и след това се махат и след това се пръсва с пресен магданоз и слагате, а не, всъщност не слагате пармиджано. Емулсията е вашия приятел. Така че, когато сложите пастата, трябва непрестанно да я бъркате и да я подмятате и да я активирате. Разберете ли за какво ви говоря? За да стане наистина кремообразна консистенция. Зехтин, чесън, магданоз. С масло ли го готви так? Не, сложих накрая малко масло. Масло в зехтин паста. Алиолио с масло. Това прилича на някакъв френски извъртен буклук, но не и на италианска паста алиолио. Прави много. Видях какво можеш. От тук нататък паста ще прави Станимир. Като ми дадеш паста, не ме устроя, защото тя ще е топла, всичко това ще е студено. Та табло сядайте с Дани Спартак там. Искам цялата поръчка наведнъж. Ех, това е жестоко да върнем цялата поръчка. Аз се надявах те да не се изнесли преди ястията, но явно са били готови и са чакали само пастата. Това, което ви направи Филип, бих казал, че може наистина да го отъжествим като грешка. И сега ви го казвам чисто, нали, прямо. Може да добавите краве масло, ако няма да се придържате към традициите. Към традиционната алиолио паста. Така че, както също може да добавите и към паста алимони, която е с лимон, т.е. сок от лимон, стърготина от лимон и пармиджано, когато е една от моите любими пасти, между другото. По-долгоре същия начин се прави, но там имате между другото избора. Ако се придържате към традицията, няма да добавите краве масло, което много се използва в френската кулинария. Затова шеф Ангел каза, че е някакво френско извращение, с извинение. И нещо, което бих очаквал от Филип, защото той е много нати с френската кухня. И разбирам защо го е направил. Защото по-лесно ще ви се получи емулсията. Нека не се залъгваме. Когато добавите краве масло и към тези спагети, които по-рано ви бях казал, с лимона,
Аз така си ги правя, защото ги харесвам с краве масло. Не, че не мога да ги направя с зехтин, но по-лесна ми става емулсията, става ми по-кремообразна консистенция и се кефе на кравето масло. Мисля, че Филип се е опитал малко да си улесни самата рецепта и самия метод, по който се правят, но според мен трябваше да се придържа към традициите и заради това шеф Ангел много се изнерви. Киноата е перфектна, кой готви? Аз, Гичка и Свето. Ха, трима души готвихте киноа. Получило ви се, браво, явно това е формулата. Божествено ли е? Вишият дроп е много добре, прекарахте се, че не си го взехте. Пробай. Ние сме здравословни. Тези скаридите са по-яки, отколкото тези на тати. Никога не съм яла такива вкусни. Специалните гости на червените са повече от доволни, докато тези на сините вече са готови да нахлуят в кухнята. Добре, ние може да изчакаме още 3-4 часа. Валей, нали съм готов? Аз бих това да помога евентуално шеф ти да си забъркаме една паста, защото това не е много сложно нещо. Аз си поръчка нещо много лесно. Да, между другото, аз съм съгласен с тях. Обикновено не оставам такива кадри с VIP гости, но каквото и да смятате за Емилен Цветков, като ти ви водещ, като журналист или каквото и да е друго там, всъщност единственото, което аз мога на този етап вече да кажа, няколко години след като той почина, е, че това, което се случи с него е много нелепо и жалко. Лека му пръст и се надявам като цяло неговото семейство да се справя добре. Кой прави яйцата? Ела тук. Сурови ли са? Перфектни? Благодари ме! Дани, да си. Пробай паста. Няма сол, шеф. Няма и душа. Няма и душа в нея. Няма. Алиоли, малиоли, напълно се увъртях и всичко прецаках. Ще се върнеш ли за тази паста втори път в ресторанта? Пак няма сол. Няма сол, няма пак сол, няма. Шеф, сложих сол, не сте, явно не е достатъчно. Добре, сложих сол, пробай! Не, аз тогава и пробвах, не, не беше добре. На сол. Ако смяваш и работа ми да правя разследване тук, който е сложил, при тази нова видях, че можеш. Не ми трябваш повече. Не ми трябваш една паста, не можеш готвиш тука. Изчезвай! Изчезвай от тука! Приятна вечер. Сол. Нямам сол. Приятна вечер. Нямаш желание. Не. Това нямаш. Не сол. Това беше много гадно. Аз знам, че Станимир го избива на смях, когато е притеснен особено, но някои неща, които държа да ви подчертава в момента е, че беше твърде суха, нямаше емулсия, нямаше сос, зехтина беше в повече. Оставете това, че няма сол. Когато шеф Ангел даде на Станимир да дегустира, видяхте ли, че е залепнала? Части от самия тиган. Не трябва да залепва вашата паста. Казахме, че трябва да е с кремообразна консистенция, колко пъти до сега. Просто аз не мога да разбера каква... Не, всъщност, нека бъдем сериозни, каква паста използват те? Отделени шесте, не отделени шесте, защо не става кремообразна? Не знам всъщност какво да ви кажа, освен че е много жалко. Това е едно от наистина най-елементарните неща, които може да се приготви и оставете в коментарите, ако искате да приготвят традиционна алио е олио паста. И ние е пълно дъно в момента. Да, шеф. Седи си бърка някакви бламачета. Ако искаш да завършим успешно тази вечер, поеми кухнята, моля. Добре, шеф. Тази паста е перфектна. Алио олио пеперончино. Така се прави. Преброй колко тиквички има общо в двете порции зеленчуци. Не, не, ела, преброй, ела. Може па аз да не мога да броя. Не. Давай ти ги изброй. Колко тиквички има в двете ни порции? Дани, почва да броиш по-точно, мой. Да гледаш какво правиш. Защото заради те обирам аз кипишки. Нямам никаква идея от това провокирано, твоето усмихнато, нахилено поведение, при положение, че ситуациите, в които ме вкарваш, са трагични. Аз не ви давам зеленчука. Ау, не му задавайте въпроси на шеф Ангелов. Марко, с това високомерно поведение, заминавай в общежитие. Съжаляваме ли, хора, когато някой започне така да си отваря устата пред шеф Ангелов, това е вашата станция, дайния е до вас. Хубаво, той е пуснал тиквичките, обаче Марко, окей, в начало ще да обърне гръб на шеф Ангелов и веднага да се опита да коригира тази грешка, но шеф Ангелов каза, не, не, е твърде късно, ела тук двамата да броим, ще броите, ще понасите последствията и ако не сте съгласен с шеф Ангелов, ще му кажете, много се извинявам, шеф Ангелов, просто не следях какво се случва с зеленчуците и не видях данни на време. Сега ще коригираме грешката и всичко ще бъде окей. Но не да му отговаряте, аз ли правих тези зеленчуци? Това не е подхода. Това не е начина. Аз не съм ми дал зеленчука, шеф. А кой трябва да ми е да е зеленчука? Аз, но Дани го взима и го донеси. Аз кой не е. Що не е преброил право? И Дани ти е виновен.
Естествено, че да. Слушай. Нищо не си. Не си преборил там и си му дава една тиквичка по-малко. Пак така ли? Да. Не съм очаквал, че Марко няма да поеме отговорност за тиквичките. Да, преброи ги, обаче това е негово задължение да си дал гарнитурата от стейшена. Знаеш как трябва да си изпечени тия патици? Мидиъм, шеф. Мидиъм към ойл. Мидиъм ойл? Да. Я ги отвори. Късъл ойл, шеф. Отвори и друг. Харесвайте. Не, шеф, идете са ойл. Презготвени. Аз май ги изпекам, шеф. Подиграваш ли? Не, шеф. Вуаля. И ти сосра. Какво му беше казал обаче по-рано шеф Ангел, което също е по-важно от тази грешка? Каза на Дани, че очаква от него, понеже Нина си забърквала бламачите и не е лидер на кухнята, той да се изяви като лидер. Да, ама не. Отново не му върви. Знаеш колко често го чувам това вече? И чувство, че като ехо ми идва това. Дежавю. Да, шеф. Не, шеф, няма се повтори. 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 Повтаря се. Да, шеф. И се повтаря. И се повтаря. И се повтаря. Да, шеф. Ужас, че полудея. Срамно за пореден път. Пациците. А сега тия тук от дървените не ще ми ядеш? Те са топли, шеф. Що ги извадихме? Я ги вземи тия. Да, шеф. Ела малко при мене. Слагам и малко манго сос. Да, шеф. Капни си! Капни! Да кажеш, съм гъдняр. Споядай. Това е за теб. Благодаря, шеф. Истани мир. Ау! При който ти сега отиваш. Окей, шеф. Твоето готвене за днес приключи. Да, шеф. Ненахранени вип гости, двама изгонени, кухнята е дармадан. Днеска беше за месец и половина дълно. Защо? Защо? Не мога да разбера, Филипе, каква е причината. Остави в коментарите. Знам, че не гледаш тези реакции, но си правим етап. Вие обаче, приятели, оставите в коментарите какво смятате като цяло. Тотален погром. За съжаление, тотален погром. Очаквах от Дани да каже, не, моля ви, шеф, остави ни още малко в кухнята. Станимир до някъде си заслужаваше това, което му се случи, докато Дани направи няколко грешки, да, жестоко е това с пресушената патица, т.е. презготвената, не че беше пресушена, но трябва малко повече кухъс. Той прекалено бързо се съгласява с шеф Ангелов. Не намеквам, че трябва да се държи като Марко високомерно и да му отговаря, но като Мартин по-скоро. Да покаже дъх, да покаже дух, това, че настоява да остане в кухнята и то уважително. Кой го пържи това? Аз ще го пуснах и забрах да го извадят. Аз не знам. Как да ги дадем така, брат? Давай. Това харесва ли ти? Не, шеф. Ако имаше възможност земята да се отвори и да потъна, щях да го направя. Сири! Да, шеф. Да, шеф. Шеф иска всички в общежитието и след 20 минути да има един номиниран. Да, шеф. Да, шеф. Ясно ли е? Да, шеф. Да, шеф. Жените са ни любими, нали тате? Да. Айде да се прегърна. Гиче ти най-отпред. Гичето ми е. Ела, пиленце. Къде е Гичето? Са деца изчезнете, защото баща ви ще си. Всички, нали? Да. Не го очаквах това. Виждате самия шеф Койчев трябваше да ми каже да се махат от кухнята, защото шеф Ангел му дойде до тук. Вече не му е смешно, не му е дежавю, не му е абсолютно нищо. Не иска да се занимава, нямаше го в края на вечерната резервация в кухнята. Не знам къде е отшъл, но самия той като че ли изглеждаше предавен накрая. И докато дебатът тече, един от основните виновници за провал демонстративно стяга своя багаж. Стамбата си опаковал всичко. Чакай, братле, чакай. Нищо не е ясно. Той си мирен. Не може да си опаковате багажа. Дори аз знам, че съотборниците ви по принцип ви опаковат багажа, когато вие сте отстранен от Hell's Kitchen, защото вие нямате право да се връщате като цяло в общежитието и да си живуркате там и да си спретвате бавничко багажа. Или част от екипа просто осигурява всичко това. Но вие, когато все още не са протекли номинациите, когато все още не сте провели разговора с фул отбор, кой да бъде номинирания, си стягате багажа. Това на мен ми говори, че той се е предал, за съжаление.
Мариела? Да, шеф. Отборът, който ръководи тази вечер, няма да загуби нищо без теб. Истината обаче е, че днес се справи много по-добре от Нина, която даде на късо в кухнята. Нина? Да, шеф. Получи малко повече отговорности, губиш ума и дума. Разбрах, че вече си стегнал багажа. Така е, шеф. Щом си решил си ходиш, аз съм последен човек, който ще спира. От готвачи, които се отказват, от готвачи, които се предават и обичат да се вкарат в ролята на жертви, нямам нужда. Свали куртката. Правото ви е, шеф. Абсолютно. Благодаря за всичко, все пак. Благодаря ти за времето, прекарано тук. Още не си готов. Това е всичко. Желая ти успех. За тези от вас, които се чудят, правото ви е шеф, тази тенска, която носи чиста Немир, буквално правилно означава, горд съм, че съм готвач. Не знам какво друго да ви докажа, но да ви споделя. Той си опакова багажа, както за подозрях в началото. Един вид се беше предал. Шеф Ангел наблюдава тези неща, разбира какво се случва в общежитието. Не си мислите, че не знае. Той се ми я каза, че е разбрал, че Станимир се опакова багажа и нямаше какво друго да му каже. Може би това беше последния шанс Станимир да каже, вижте, кога си опакова багажа. Но всъщност не искам да изтръгвам, шеф Ангелов, това беше грешка, дайте ми още един шанс, наистина ще се представя по-добре. Но той не го направи. Поради една или друга причина, това беше неговото решение. И малко, не малко, ами доста размениха кадрите, защото по едно време той вече беше готов да си махне курката. И с това шеф Ангелов продължи да му говори, аз заради това ви направих, нали така. И след това отново му беше закопчана курката. И мисля, че беше тръгнал преди шеф Ангелов да му каже да напусне Hell's Kitchen. Както и да е. Тези неща вече няма значение, но има значение това, че вие сте много заедно с мен. Супер много благодаря, мили хора. Наистина ще отделите от своето време. Ако не сте се абонирали за канала, приканвам, ако желаете да го направите, че получавате всяко едно ново видео, което публикувам. И харесайте, коментирайте, ако желаете, аз ще ви очаквам както винаги следващия път. Пожелавам ви един прекрасен ден. До скоро!